Здравейте, приятели! Отново е петък и отново в 5 часа сме тук на живо във Фейсбук страницата на най-добрата българска тъканна банка Биорегенерация и списание Кенгуру. Казвам се Петя Лечева и съм главен редактор на списанието. Днес ще имаме много интересен разговор. С мен тук е Йоана Драгнева. Всички я познаваме като певица. Здравей, Йоана! Здравей! Освен певица, Йоана е и бивш общински съветник. Също така от известно време се занимава с музикална терапия и има интереси в терапията на деца с аутизъм и деца с специални потребности. Всички те познаваме като певица. Как реши да се занимаваш с музикотерапия и въобще какво представлява това нещо? Нали? Какво е да си музикотерапевт? Това е наистина, бих казала, призвание, защото музиката, тя е най-божествената енергия, която може човек да притежава и да създава, докато свири, пее, музицира. Аз съм музикантско дете и съвсем естествено беше да продължа тази посока на развитие. И когато разбрах, че освен за развлечение, нали, музиката може да се използва и за нещо, което е полезно и което остава и което може да влияе позитивно на много хора в различни аспекти и според техните затруднения, разбрах, че това е нещото, с което искам да се занимавам. Тогава, през далечната 2010 година, вече далечна, ми се струваше наистина невъзможно да се обуча в тази съвсем нова материя за мен, защото до сега съм познавала музиката като нещо конвенционално, а пък самата музикална терапия вече използва музиката по съвсем различен начин. Музикотерапията не е само слушане на музика, напротив, тя може да въздейства на много нива, най-вече на дълбинно емоционално и след това на психоемоционалното състояние и може да се отразява изключително полезно при примерно загуба, при някакъв вид болка, при проблеми с говора и още много аспекти. Тогава разбрах, че в България са направени първите стъпки за обучаване на терапевти и аз бях, така да се каже, един от първите пионери и випускници, които започнаха да се развиват в тази посока и заедно с още няколко мои колеги имахме възможността като първи випуск да получим образованието си от западни музикотерапевти от чужбина, което беше наистина страхотен шанс и черпихме от извора от хора, които вече имат над 30 години стаж в тази посока. Аз тогава избрах да се насоча към децата с специфични образователни потребности и аутизъм и започнах веднага да практикувам, така да се каже, като един вид стаж, това, което учихме в клас. Аз съвсем доброволно работих в дом за деца с умствена изостаналост във Видрара и така няколко години успявах да практикувам, да се обучавам, да се развивам, да откривам своите модели, тези, които работят при децата, тези, които на мен ще са ми така лесни за досег до тях и така да успея да ги ангажирам и да ги докосна. И по този начин успях много бързо да навляза в материята и след това още няколко години работих в център в София, в общински център като терапевт, вече с доста по-широка група. Много се забавлявахме, успях да направя своята магистърска теза в посока работа с деца, които имат проблеми с говора и с заекването по-специално и експеримента, който проведох, така да се каже, с моята експериментална група за 3 месеца, даде изключително добри резултати. Аз работих съвместно с логопед и заедно направихме програма, която така мога да кажа, че беше много полезна и след това продължавах да интегрирам и в работата ми с другите деца. И така, музикотерапията е наистина едно прекрасно, вълшебно средство за това да накараш един човек да се почувства по-добре и да може да се развие. Особено в децата, които имат и проблеми с опорно-двигателния апарат, поради факта, че музиката увлича, можеш да комбинираш освен музика заедно с ритъм, с танц, с съвсем друг вид игрови подход, терапия и да даде наистина уникални резултати. Защото пък, когато заведеш едно дете на доктор, то се стряска или на терапевт, то разбира, че той е там не за да играе,
за да се работи и да прави нещо ново и непознато за него. А всъщност, чрез музиката, чрез игровия подход, много по-лесно се стига до сърцевината на душичката и въобще на детенцето и можеш много лесно чрез игра и песни, и пляскане, и танци, и движения, всъщност да постигнеш големи резултати. Чудесно, звучи наистина чудесно. Аз в интерес на истината не знаех, че от толкова дълго време с това се занимаваш и много, много така приветствам тази твоя дейност и се радвам, че си открила, нали, своя път в тази посока. Може ли да ми кажеш музикотерапията как се свързва с бременността? Къде е нейното място и как може музиката да помогне по време на бременността? Тъй като аз самата съвсем скоро станах майка, успях да изпробвам всичко и всички възможни въздействия на музикотерапията върху себе си. Аз си бях опитното зайче. В световен план все повече започва да се развива тази посока на музикотерапията, този аспект за работа с бременни жени. Преди всичко има позитивен ефект върху емоционалното и здравословното психично състояние на бременната и вече на втори план работа с въздействие всъщност върху когнитивните способности на детето, докато още в утробата. Всъщност музикотерапията се явява по-скоро като един вид рехабилитация и средство да се развие малко повече интелектуалния капацитет на детето преди да се роди. И е много, много, много интересно. Знаем, че периода на бременността е изключително емоционално и позитивен и може би не чак толкова за бременните дами, защото цялата тази промяна на хормоните в жената и се отразяват дори стресиращо на моменти. Неизвестното нещо, което предстои, това да стане майка, да роди дете, промените, които настъпват в нея, всичко това може да бъде и негативно като влияние и затова трябва да се работи с жените в този период, да се справят с това натоварване. Също така всички очаквания, които са насочени към бременната, цялото внимание, което получават, то може да бъде много позитивно, нали, съвсем добронамерено, но понякога е много изнервящо, защото всяка една дама по различен начин преживява този момент. Някои се чувстват много добре, на други пък не има чак толкова комфортен този етап и затова е важно да се работи първо с майката и след това вече би могло да се насочи вниманието и към бебето. Може да се превъзмогне стрес, напрежение, депресивни състояния, заедно с апатия, която понякога изпитват бременните жени. И също така, ако все още работят жените по време на бременността, защото някои спират твърде рано, аз бях от тези, които работиха до последния момент, почти до термина, това наистина може да бъде много стресиращо. Аз в периода на бременността си бях общински съветник и трябваше да свърша всичко, което съм започнала като дейност и работа и като ангажименти и отговорности, които бях поела към други хора и организации и въобще към общността в Общинския съвет. Също така, това беше последната година на моя мандат. Още по-голяма отговорност ми се стоварваше на плещите и нямах възможност да се поглезя и да си остана вкъщи и да лежа. Слава Богу, се чувствах много добре. Изкарах 2 предизборни кампании, доста сериозни, отново с много ангажименти и отговорности. И трябваше да се справям с този стрес по някакъв начин, така че да бъда изключително спокойна и балансирана, защото всеки път, когато се чувствах емоционално претоварена, детето започваше много да се бунтува в мене, да се движи, да ме рита и усещах, че по някакъв начин я изнервям. Знаете, че в пренаталния период и като детето е в утробата, то усеща всичко, което чувства майката и всъщност в този етап жената трябва да бъде наистина много спокойна, да не се стресира, да не се натоварва, да няма стресови ситуации, да не се кара с хората, защото всяка една емоция се преживява от детето и му залага ролеви модели, които след това, за съжаление, то ще претворява и в своя живот. Другото, което е интересно,
е, че аз самата имах много интересно преживяване с моята дъщеря. Бях в края на 6-тия месец, началото на 7-я, когато съвпадаше с Великден и, разбира се, на Разпети петък отидохме в църквата, за да преминем под масата, да се помолим преди Великден, и в мига, в който започна тежката служба, защото това е една погребална литургия, всъщност не знам дали това е точно термин, но доста натоварена емоционално, музика, пеене и напев. В този момент бебето започна да се бунтува, да рита, на мен ми прилуша и аз трябваше моментално да изляза от църквата. И тогава разбрах, че наистина има музика, която не е подходяща за деца. И не случайно, може би, има и такова вярване, че бременните жени не трябва да ходят на погребения, не трябва да се срещат по никакъв начин с смъртта и да избягват такива тежки и силни емоции. Да, също смятам, че в старите поверия, въпреки че са, нали, така, отречени от днешния рационален ум, в тях има много мъдрост. Важното е да я намерим, нали, съответно да извадим тази мъдрост. В тази връзка, нали, когато каза, че, нали, има неподходяща музика, има ли правила в музикотерапията специално за бременните? Тоест, има ли музика, която трябва да бъде избягвана? Има ли музика в определени състояния, която трябва да се слуша? Тоест, нещо, което не е пожелателно, е като трябва вече. Трябва да се избягва много силната музика. Нещо, което може би много хора не си дават сметка, но всъщност вътреутробната среда на детето, в което то се намира 9 месеца, е доста силна, шумна и увеличава външните звуци. Също така, вътре в тялото, детето е свикнало на ритъма на сърцето на майката, ритъма на дишането на майката, функционирането на храносмилателния тракт и всякакви такива малки звучета вътре в корема, то ги усеща, и в утробата то ги усеща и ги чувства, и някак си то се настройва повече към ритъма на сърцето на майката. Ако майката започва да слуша изключително силна музика, примерно на концерт, или отида на heavy metal, рок концерт, защото тя примерно харесва такава музика, това със сигурност няма да е благоприятно първо за детето от една страна, че пулса и сърцето на майката, той се настройва по ритъма на музиката, която тя слуша. След това силата на звука в корема се увеличава и външната сила, когато си на концерт, е в пъти по-силна от тази, която детето може да понесе и може да го разбалансира. И тук идва момента да споменем това изследване на Исаро Емото, японския учен, за въздействието на музиката върху структурата на водата. Това е изключително показателно. Ние самите като тяло сме около 70% вода, течност, и съответно всяка една вибрация, тя се отразява и на нас, и ние я преживяваме и може да преструктурира и да дехармонизира естествения баланс в тялото. Музиката е вибрация. Тя е хармонизирана според вибрацията в космоса, космическите вибрации, и не случайно в музикално отношение тона ла, който е основен за настройване и на музикални инструменти, и на оркестър, е настроен на 432 Херца, което е съобразено с трептението на Земята. Сега, в последните години се наблюдава едно покачване на тона ла, на неговата височина. Това отново е свързано с забързването на въртенето на Земята. Звучи много абстрактно, но всъщност е точно така. И не случайно в класическата музика по-голямата част от музикалните произведения, които са подходящи да се слушат и да се слушат и се казва, че имат благотворно влияние върху тялото, те са написани по определени модели и закони, които са по златното сечение, както и самото дете се развива по златното сечение и има божествена структура. И всъщност е много свързана музиката с космоса и с вибрациите, и това датира от много векове назад като знание и като познание, и в годините може би е загубило по някакъв начин своята тежест заради цялото това рационално обяснение, което човека търси в наши дни. Също така, да се върнем отново на темата за бременността и бебето в утробата. В съвременния свят, в който живеем, той е наситен с всякакви
фонови шумове, които могат да бъдат понякога и дразнещи. Вкъщи всичко вибрира и шуми и излъчва някакви честоти. Дали ще е хладилника, дали ще е Wi-Fi устройството, което излъчва вълни, дали ще е мялната машина, телевизора. Всички тези фонове и шумове по някакъв начин се отразяват и върху майката, и върху детето. Така че трябва да се намери начин да се балансира бременната жена, когато иска, тя може да слуша музика, която е настроена като темпо, близка до нейния сърдечен ритъм, което е много важно. Звуци от природата, които балансират и хармонизират и създават усещането за спокойство. Има едно много интересно проучване, направено в Тайван, с 230 бременни жени, които са бременни между 27 и 33 седмица. И там това изследване доказва, че слушането на ден минимум на 30 минути на музика, която е подходяща и успокоява майката, се отразява изключително благоприятно след това на детето. Подготвя по-добрия сън и може да предотвратите всички такива безсънни нощи. Аз съм много щастлива, че докато тествах всички терапевтични практики върху себе си по време на бременността, и те по някакъв начин даваха, може би, резултат, защото ние сме от щастливите родители, при които детето спи по цяла нощ, изключително е спокойно, много е кротко, много бързо преминахме момента с коликите и сега сме на вълна с зъби и тях успяваме да преминаваме спокойно. Работя много с музика, с детски песни. Имаме вкъщи, разбира се, музикални инструменти. От съвсем рано запознах моята дъщеря с музикалните инструменти и това, което забелязвам, че музикалността тя наистина се унаследява, защото тя още от 4-месечна знаеше как да си постави ръцете на клавиатурата на пианото и да започне да издава звуци и да се забавлява, да следва дори някакъв ритъм, което мене ме изуми, въобще не съм го очаквала. Но си го обяснявам с факта, че аз първо, че съм професионален музикант и второ, че много, много се терапевтирах по време на бременността. Изключително интересен разговор. Много ти благодаря. Беше ми много полезно на мен и съм сигурна, че много интересно на всички родители, бъдещи и настоящи. Много ви благодаря, че бяхме заедно отново. Видеото ще остане налично в фейсбук страницата на Тъканна банка Биорегенерация, в фейсбук страницата на списание Кенгуру и на сайта стволовиклетки.bg. Очакваме ви отново следващия петък, точно в 5 часа. До скоро!